Добрият дизайн започва с наблюдение как хората всъщност се движат и живеят в едно пространство. Функцията предшества формата. Успешните интериори отговарят на реалните навици, нужди и поведения на обитателите, а не на идеални схеми. В тази сесия ще научите как да измервате, да зонирате и да използвате мащаба. В края ще имате анотиран план в мащаб, два варианта за разпределение и ясни анотации с ключови разстояния. Ще говорим за зониране, поток, фокусна точка, мащаб и пропорция. Как да създаваме активни и спокойни зони спрямо реалните дейности, как да подреждаме мебелите така, че да подсилват естествените пътеки и да не ги блокират. Как да позиционираме основната мебел спрямо фокуса и начина на използване. Избор на размери, съобразени с начина, по който хората се движат и взаимодействат. В заключение, дизайнът, който следва реалното поведение, създава по-удобни, ефективни и устойчиви пространства. Красиво е, когато е и удобно. Добрият дизайн започва с наблюдение как хората всъщност се движат и живеят в едно пространство.